Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес започва съвместното председателство на България и Северна Македония на Берлинския процес за Западните Балкани. Какви са целите му и как ще функционира на фона на трудните двустранни отношения в момента? Коментар след минути. В Съединените щати Джо Байден вече прави планове за работата си като президент. Неговия противник Доналд Тръмп обаче за сега не приема загубата. Ще научите какво предстои, ако останете с нас. Ако договорът за добросъседство между България и Република Северна Македония се изпълнява и не се търсят начини за заобикаляне, то той дава всички гаранции да се решат спорните въпроси. Това заяви външният министър на България Екатерина Захариева след онлайн среща в първото съвместно председателство на Берлинския процес за Западните Балкани. Колегата й Бояр Османи допълни, че договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. Чуйте още. Мисля, че ако няма истинско помирение и честно, с дух на добра воля, поставяне на масата и решаване на отворените въпроси, това помирение няма да бъде възможно. Само в последните няколко месеца ние спряхме да ги броим след 10 000. Имаше над 10 000, меко казано, негативни публикации. Те по-скоро аз би ги определила като език на омразата към България. Не бива това да продължава. Мога само да потвърдя, че България е, била, е и ще продължава да бъде една от държавите, които ще поддържат страните от Западни Балкани, в това число и Република Северна Македония към пътя, по който е тръгнала. Разбира се, обаче, те също трябва да понесат своята отговорност. Договор за добросъседство е отлична рамка и формула за надминуване на разликите, кои ще постоят помежду двете държави по однос на сите прашања. Сметам дека продолжувањето и динамизирањето на имплементацијата на овој договор со добра воља, со фокус на заедничката иднина помеѓу двете држави е единственото решение. Така да, јас сум оптимист дека сите сме свесни за влогот во овој процес и за последиците од неуспехот. Со 10-те состаноци на комисиите, може би не ги реши сите прашања. Разберам дека може да има различни очекувања, но создава одлична платформа за надминување во добра воља на сите решенија, почитувајќи ги сензитивностите на секоја од страните во овој процес. Министрите Захариева и Османи се включиха и в онлайн форум за Берлинския процес, организиран от Европейския съвет за външна политика. Програмният директор на организацията Весела Чернева е на скайпа сега с коментар по темата. Госпожо Чернева, какви са очакванията към Берлинския процес в момента и какви задачи си поставят България и Северна Македония като председатели? Берлинския процес трябваше да има среща, която беше планирана от доста време. Тя трябваше да се проведе наживо, в крайна сметка се провежда онлайн. И в тези условия, разбира се, че подготовката е била трудна. Може би това, което можем да изведем на преден план, е икономически и регионалния аспект на тази среща. Берлинския процес до година ще бъде в ръцете на Германия като ротационен председател, която е инициатор на процеса. И затова Германия иска да се фокусира основно върху сътрудничеството в рамките на региона на Западните Балкани. Тоест, когато говорим за общ пазар, да можем да говорим за регионален пазар в Западните Балкани, да има все по-малко пречки за така преминаването на стоки, капитали, да има повече иновативни предприятия, да има по-малко замърсители и да има действия така, че зелената сделка на Европейския съюз
да бъде положителен фактор и тук в региона. Това са основните елементи от заключенията на тази среща, които се готвят за утре. Целите са важни за абсолютно всички държави от региона. Как обаче ще се осъществи на практика това председателство при трудните отношения в момента между България и Македония? Аз присъствах сутринта на официалния панел по откриване на срещата на външните министри на Берлинския процес и не успях да доловя някакво голямо напрежение. Предполагам, че всичко това, което е било казано през последните дни в формат София-Скопие и с участието на Берлин не е било никак приятно, но това не се отрази върху срещата днес, поне това е моето наблюдение. Решението на нашето правителство да не подкрепи начало на преговори с Северна Македония очевидно се радва на голяма подкрепа от българите, както и от политическите сили у нас. Какво е обаче значението му в Европа? Ще запази ли България ролята си на един посредник към Западните Балкани? Онова, което България постигна в последните две години по отношение на образа си в Европейския съюз, беше нейното желание да бъде гласа на Западните Балкани в Европа. И, за съжаление, в момента този капитал много бързо се изчерпва. Според мен, много страни в момента са се скрили също зад гърба на България. Страни, които не искат да има продължаване на разширяването, които смятат, че едно блокиране и всяко следващо блокиране е добре дошло от техните вътрешнополитически мотиви. Така че трябва да знаем много ясно, че ние не печелим в Европа от това си поведение, тази си позиция. Това наше общо председателство не дава ли всъщност повече шанс на дипломацията, за да реши тези противоречия? Все пак има време до 17 ноември, когато се събира съвета по общи въпроси. Да, наистина, аз също мисля така. Факта, че двамата външни министри, а утре и двамата министър-председатели ще седнат, за да обсъждат конкретни идеи, проекти. При всички случаи ще е в помощ за това те да могат по-добре да се разберат и по двустранни въпроси. Аз, честно казвам, се надявам и въпросите на свързаността между България и Република Македония също да станат част от дневния ред на Берлинския процес, пък и на разговора за европейско икономическо пространство и разширяването му към Балканите. Дали е решение, например, един анекс към договора ни със Северна Македония? Въобще, какви решения виждате вие възможни, както за двустранните отношения, така и за бъдещето на Западните Балкани в Европа? Това, което българската страна е поставила като искане, е промяна в преговорната рамка с Северна Македония, която да бъде предложена от председателството от Германия в случая. И в тази преговорна рамка един от въпросите е отварянето на така наречената глава 35, която, например, в случая с Сърбия е нормализирането на отношенията с Косово. Слава Богу, отношенията между България и Северна Македония не са такива. И много европейски партньори на България казват, че няма нужда от глава 35, но при всички случаи ще има някакъв механизъм, който да гарантира, че договора за добросъседство, подписан през 2017 между България и Северна Македония, ще бъде спазван и ще бъде изпълван от тук нататък все повече с съдържание, вместо да бъде така хулен или поставен в ъгъла. Благодаря ви за този коментар, госпожо Чернева. Ще следим събитията и по-нататък. Фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech съобщиха, че разработваната от тях ваксина срещу COVID-19 е 90% ефективна. Според Financial Times, ваксината може да е на пазара до края на годината. Ето и другите новини от деня.
Европа продължават да затягат мерките срещу заразата от коронавирус. От днес в Румъния всички над 5 годишна възраст трябва да носят маски на открито и закрито. Училищата минават на онлайн обучение, работата от дистанция е задължителна, където е възможно. Въведен е вечерен час. В полския град Познан превръщат панаирна палата в полева болница с 600 легла. Ще бъде осигурено подаване на кислород и апарати за вентилация. Министрите на търговията на страните от Европейския съюз обсъждат днес налагането на мита върху американски стоки на стойност 4 милиарда долара. Решението е в рамките на дългогодишния спор между Брюксел и Вашингтон за субсидиите за европейския строител на самолети Airbus и американският Boeing. Съединените щати вече наложиха мита върху европейски стоки. Европейският съюз се надява, че твърдата позиция на Доналд Тръмп по въпросите на търговията ще се смекчи при новоизбраният президент Джо Байден. Саудитският крал Салман и престолонаследникът Мохамед бин Салман поздравиха Джо Байден цяло денонощие след новината за победата му в битката за Белия дом. Други арабски държави веднага приветстваха изхода от изборите с поражението на Доналд Тръмп. Байден смята да преоцени връзките с Рияд и да поиска обяснения за убийството на журналиста Кашоги в Саудитското консулство в Истанбул. В Грузия избухнаха масови протести с искане за отмяна на резултатите от парламентарните избори на 31 октомври. По официални данни, партията на бившия премиер Иванишвили печели с 48% от гласовете, а опозиционната коалиция е след нея с 2% по-малко. Опозицията твърди, че вотът е фалшифициран и отказва да влезе в новия парламент. В столицата Тбилиси полицията използва водни оръдия срещу демонстрантите. Протести имаше и в черноморският град Батуми. Резултатът от изборите в Съединените щати продължава да вълнува целия свят, който очаква промени в политиката и управлението на Белия дом. Във Вашингтон Сенатът се събира на първо заседание след изборите, без още да е ясно дали демократите или републиканците ще имат мнозинство в него. Президентът Доналд Тръмп също още не е признал публично загубата си. Нашият коментатор Симеон Гаспаров е на скайп линията ни сега. Добро утро! Доналд Тръмп загуби изборите, но в оспорвана битка и с много-много малка разлика. Изпълни ли той обещанието си да направи Америка отново велика? Абсолютно. Той изпълни това обещание над 100%, защото той направи невъзможното възможно. Накара американците да гласуват. И благодарение на неговите постъпки, политики, поведение, днес имаме една от най-високите активности в гласуване в Съединените щати и в цялата история на Америка. Така че да, той постигна, направи Америка велика отново и се надявам да му дигнат паметника. От кои щати все още да очакваме да обявят окончателно резултатите и кога ще стане това? В момента, точно преди да започне вашето предаване, погледнах точно тази информация. Оказва се, че все още 4 щата продължава броенето на бюлетините. Това са Северна Каролина, Аризона, Джорджия и, ако не се лъжи, Аляска беше между тях. Но проблемът тук е, че ние говорим за 50 различни държави с 50 различни конституции в начина на приемането, броенето на бюлетините. Сега, ако надяваме се, така казах, аз говорих и с колеги журналисти, до края на месеца най-късно другия да имаме резултатите, но в историята на Съединените щати 1879 година са ги броили до 19 януари, един ден преди влизането на президента в власт, и пък по време преди 20 години ги брояха близо един месец във Флорида между Буш и Ал Гор. Няма да е така драстично тук, но скоро ще имаме всичките резултати. Нищо ново под слънцето. Да, CNN пише днес, че Тръмп се готви за сериозна кампания да успори изборния резултат, като организира митинги в Съединените щати или изпраща лавина от съобщения на губернаторите на отделни щати, за да може да ги предизвика да направят разследвания за изборни нарушения. Дали обаче смятате, че неговата републиканска партия ще го подкрепи в това?
Да, смятам, че Републиканската партия в този си вид ще го подкрепи, защото тази Републиканска партия не е Републиканската партия на Роналд Рейган, на Айзенхауер. Тя придоби съвсем някакъв друг вид. Не мога да кажа на къде отива, за съжаление. Но политиката в самата страна е много разделена и който и да е президент, нали, и която и да е политическа партия, независимо дали става въпрос за демократи или за републиканци, те трябва да намерят начин да говорят и да общуват с другата страна. Така също демократите един път завинаги трябва да се научат и да слушат и да разберат какво искат тези хора, които са сърдити, които не искат да, които гласуваха за Тръмп, и също така тези републиканци трябва да вземат и да слушат другите, които не са съгласни с тях. Според мен лъч на надеждата в Републиканската партия в тези смутни времена е само един – Мит Ромни. Къде сбърка все пак Тръмп в своята кампания, в посланията? Какви хора, какви избиратели изгуби той? Доналд Тръмп подходи по същия начин, под който се подхожда, когато имаш бизнес. Той подходи с авторитарно управление, подходи с неслушане на специалисти, обгради се с определен кръг хора, които, пак казвам, те могат да ти помагат в бизнеса, но в политиката нещата са съвсем различни. Докато той изгуби умерените републиканци, той изгуби тези, които са също така много свързани с Конституцията, тези, които са много силно свързани с федералната система на управление на Съединените щати. Доналд Тръмп изгуби силна подкрепа на много добри политолози и дори консерватори. Те създадоха Линкълн проекта. Линкълн, това бяха републиканци, които се изправиха срещу него. Но той работеше така, както смяташе, че може да управлява своя собствен бизнес. И там той се спъна. И точно там този, който той наричаше заспалия Джо, го победи на съвсем на свой, на негов терен. Защото Джо Байден, който той нарича заспалия или проспалия Джо, събра коалиция. Коалиция от хора, които са и прогресивни, и умерени, и консервативни. Но той ги обедини под едно, под флага на Конституцията. Флага на Конституцията, която Доналд Тръмп по всякакъв начин се опитваше да упражнява натиск над механизъм, който е съществувал вече над 200 години и който е помогнал и е направил Америка велика. Защото искам да кажа отново за Конституцията. Конституцията на тази страна е писана от робовладелци. И същата тази конституция е използвана, за да се премахне робството. Това е уникален инструмент. И той подходи с пренебрежение към него. Докато Джо Байден, обратното. Да ни кажете накратко какво да очакваме от Джо Байден като президент. Той чак през януари ще влезе в своята длъжност, но вече даде заявки какво и ще са първите му намерения. Да, първото връщане на Съединените щати в Парижското споразумение. Започване нов диалог, оправяне положението с партньорите от Европейския съюз, НАТО и изобщо статута на Съединените щати не само вътре в страната, но и вън. Той ще започне разговор с вътре да лекува полицията, която също е много тежко положение. Много полицаи в страната, е тежко да бъдеш полицай заради лесния достъп на оръжие. Той иска да ги разбере, той иска да им влезе в положението. Също така иска да говори с малцинствата в Съединените щати. Но най-важното нещо, което много малко хора го пропускат, това е февруари. Февруари, когато Джо Байден вече ще бъде президент, изтича договора между споразумението за ядреното оръжие между Съединените щати и Русия. Джо Байден трябва да го преподпише. Така също и Путин. Трябва да се намерят някакви компромиси, защото не се ли преподпише това, всичко отива на вятъра. Аз ви благодаря. Времето ни свърши. Ще следим събитията. Благодаря. Това беше всичко за днес. Можете да ни гледате и онлайн. Довиждане!